Тоест, не парите са всичко, ако има желание, могат да върват нещата. Напред, да споменахте за финансовата криза, от Съединените щати започна тя. Знам, че въпросът не е много свързан с културата, но все пак касае всички ни. По-добре ли са нещата там и вижда ли се краят? Аз не съм ходила от щатите за една година, но аз мисля, че според майка ми нещата ще е по-добре, но аз мисля, че с криза идват възможност. Защото, например, майка ми е като провинция в Кентаки и тя каза, има повече хора, които има, например, градина сега, защото не само те трябва, но също те искат. И това те има като тези стари начин да спестява пари. Спестява пари. Също тя каза, това е много добре, защото сега квартал е по-близо, може би. Хората работят заедно, хората има нещата в къщи с децата, не само идват на театър или киното или молът, защото няма много пари за молът, но тя каза, това е много добре, защото това е когато тя беше много млада и тя каза, това е по-добре сега да има като, как се казва, сближавате. Да, ближавате. И това е различно от преди, когато само ТВ, муви, може би. Аз мисля, че това е добре. С криза идват възможности, може би. Ето една различна гледна точка и всъщност за ползите от кризата трябва да търсим винаги и положителни неща, дори в най-страшната криза. След по-малко от седмица идват едни други представители на американската култура. Говорим за великата траш четворка. Megadeth, Anthrax, Slayer и Metallica ще разтърсят България. Отдавна чакаме това събитие, което е световно. И именно от България те избраха София, концерта си в София, за да разпространят по целия свет в кинотеатрите този концерт, който е гордост за нас, българите. Вие почитателка ли сте на този тип музика? Да, горе-долу. Когато, може би, аз бях по-млада, аз харесвам Metallica, но сега предпочитам YouTube, може би. Аз трябва да кажа Metallica, те са американци. Може би. Но това е много интересно, защото те имат много фанове в България. Например, за AC/DC имаше много хора в концерта и посланник беше в концерта. Сега ще присъства ли посланника и можем ли да кажем всъщност, че и това е част от американската култура и това помага за сближаването на... Да, това е рок-н-рол, това е много голям част на американска култура, може би. И аз съм гордея, защото има интересно да има тези групове в България. Като Мадана беше в България миналата година и може би ти е като кралица за рок-н-рол в Щатите, от Щатите. Да, това е част на култура също, но ние предпочитаме от посолство да подкрепим като по-традиционна изкуство, по-традиционна музика, защото те нямат твърде много спонсори, може би като Metallica. Именно, да, тези световно известни звезди нямат нужда от подкрепа, пък било то и на държавно ниво. Но можем ли пък и да погледнем от другата страна сега? Имат ли нужда българските ансамбли, не само за фолклорни, говоря въобще за творци, имат ли нужда от подкрепа за изява в Щатите и помага ли посолството за това? Обикновено не, защото това за нас бюджета е само... Да, точно, защото аз съм американска културен аташе. Но ако има възможност, например, аз работя с Министерството на културата, да има начин или ние говорихме за, например, изложба в Щатите във връзка с златни съкровища или други неща. И това е възможност, когато ние можем да работим с Министерството. Това е много добре да има тези връзки.
Но обикновено ние не можем да подкрепим, защото нашият бюджет идва от Конгреса, от щатите и ние имаме като закони или правил. Да, и е строго разпределението на този бюджет. Това е по-трудно, но, например, когато Слави говори с посолство за подкрепа, за идея, как да има като екскурзовод в щатите, ако има възможности в други градове. И когато има възможности да има информация, да дават информация, ние можем да помогнем. Тоест, пак стигаме до извода, че желанието е това, което е важно, а не чак толкова средствата. Днес по обяд ще бъде концертът. Да, в училище. Така че нашите зрители, които не са успели да ги видят, сега е моментът да чуят изпълнението на този секстет. Аз благодаря на Шери Кенесън Хол, аташе по културните въпроси на САЩ у нас за това гостуване.